не се върти, слушай само така, аз няма натиска. Защото лакато се подлага. Еги малко. Ти го ударя. Това е много лош. А? Тя не учи. Беги и вижте да се вижда. Бегай, вижте, че си изкрил стъпалото. Това е номер 100. Само ги дръжка. Огняве! Към тебе. Това е трупа по-голямо твое, вече ти пак. Той се плаши. Нормално, ама че се научи да държи се нореди. А там ли да се дърва? Дявол да го вземе! А пак не е със. Не, тя е къде в Черноморът бе. Толче да го вземе! Да. Скъпи си. Отделиш ръката напред, после удара, предитнат удар в тебе. Като държиш прикрепена, само те усмешиш. Само тега ще се усмешиш. Огня, не, престани, махни се. Е, други представям, ти казах. Ма не го подлагай лахата. Нема да правиш така. Аз ви чакай, няма ритъм. Да, те скъпнат. О, мъка ли? Е, ма то, как да свикнеш да държиш на бой, като твърди, нурди не си свикна още. Да. Така напред ли? А, чудесен си. И само стягаш. И ще ти миналата година и той е трябва като лито. Просто се много ги държи. Дали си педали, а лапи те държат на ръце, не на тяло. Мами, виж. Не може, няма малко да те замеря тук. Мами, виж му тук. Да, и всичко част на това. Може тук е мръсно. Е, нали сме навънка? Не сме в зала. Той е пресалона, колко не беше чист. Да, пресалона. Там имаш издъвки. Лигата. Не, аз съм поддържал долу. Лапи! Това са и тихи, да че съм. Я фани лапите.